Здрасти хора, значи днеска отивам и по принцип хич не гледам сметките. Не ги гледам, даже взимам си с там някакви пари от мама и давам. И аз, значи, днеска отидох там, дадоха ми сметката и гледам. В принцип от там, аз ги знам колко са. Веднъж гледах сметката и гледам са. Кашкавал 1,50. Преди беше 1 лева, те са го увеличили от днеска. Пицата, парчето на пица, 2,10. С 50 стотинки пак. Абе, кажете ми, това правосъдие ли е, брат? Аз това не мога само и това не мога да схвана. Ето, даже мога да се страши ми го каже. Ето, сега ще ви го покажа. Ето, нали мила? Нали мила? Така е, нали? Нали? Кажи да. Кажи да. Ето, и тя го каза. И тя го каза. Тя разбира от правосъдие, хора. Тя яде също пюрета. Добре, искам долу. Пишете нещо. Ради, кажи чао. Чао. Айде от мене. Балдашен кортма.